Ето и втората част, така както всички чак толкова много искахте втората част. И тук храст, тоя храст как се е бъгнал, бъгясал. Няма да го махам, защото не ми трябва. Очакваме да дойде нашето детенце. 21 човека пръснати по този мап. Както виждате, това е доста добро място и, факта, че съм жив все още. Мисля, че ви обясни много. Скрит в храста. Ще ме ръшваш, а? Аз съм толкова голям луп. Аз съм тежко луп. Аз си знаех, че някой ще дойде така при мене внезапно. Ма какво да се прави? Така. Значи просто килове. Просто да правя килове. 10 кила. Добро. Добро. Много добро начало. Така. Какво е това? Beat Tires World New Item Shop. Item Shop. Добре. Ох, слушалки. Избухнаха. Патикус, пъмпа! Моя пъмп! О! О! Ха-ха! Бати нуба! Още един пъмп. Къде има гуми да ги съсипа? Добре, как ми е стръпнал кръка? О, така, 90. Ей, кусал човека. Сега падаме ето в тази планина, където е ракетата. Май тук беше та залата. За тези, които не знаят, тук е. Може да си я копнете на картата. То се личи от високо къде е. Май беше тук, всъщност не съм много убеден. Но е яка тази лаборатория, защото има доста често лички. Ето даже от високо един.
много сплаших. А той, така се умира, като първо. А тук да се мъча. Една мисия е готова. Виж колко е яка. Това падане е яко. Звездски яко. И ще играем една последна игра с код. Не, ще му се. Само превключвам за друг път. Надявам се клипа да ви хареса. Аз съм Башика GX и... Надявам се да съм ви помогнал с нещо. Ай, баба.